Eu estou dizendo aí, velho, vejo logo chegando. Карлову, блядь, вспомнил. Карлову, блядь? Как, там лучших. Там тренерах. Сопо послужил. Это типа знат. Да, сучку. Первый бизнес мы направили в Карлову. Плохо кратите цигари, мигари. После вода их продам в дело. Я заплатил, я вижу 220 лиас на 7 заправить 500 евро. Училище. Состязах за карловский убор металлик. А то по кво? После состязала? Самбо. А по самбо? Да. Почнах той, което съм го тренирал, да го предлагам в училище. Бащата вика, мини хулигани не ми тренират. А в училище не е много препоръчително. Ами не е препоръчително, ама... Там значи ти имаш някакви знания и умения. Абе, и нещо... физическа сила като имаш, ами... и може да чупиш на някой врата. Марто, защото имаш и дама от моя курс. Един е боксер, а другият е кондис. Ами хубаво, къде си? И аз реших да... да им покажа, че нищо да нищо, пък и буй на глава. И стана едно учителски съвет на по-стачна работа. А, кой има какво жен показваш, че като си се си само там, като да са, да си мислят какво правят. Абе, буй на глава. Дай. То, ти ли го искаш, то отвътре ти...
снимка, която успях да ходя в казана, беше панорамата. Влеза вътре, патъкът и излизам. После нощния, като ме видиха, направо не ме пускаха даже да влезам. И лега, полека спеги, спеги и всичко. Да никога не съм ми харесвал. Ходил съм 5 пъти в живота си на такова нещо. Да, ами, аз ходих честно, ама много... Една листица опит. Много имаше такива дет се мисля за велики. После брата каза на майка, какви изпълнения прави всяка вечер на късвенки. Майка вика, айде че те, да е там мисля я. Я вот прямо, конечно, пущу Карлову.